Продължават проблемите след голямата хакерска атака, която засегна десетки държави по целия свят. Заразени бяха компютрите на институции, фирми и частни лица. Нанесени са щети за десетки милиони. Все още не е ясно кой стои зад разпространението на вируса. Близо 100 държави са били засегнати от голямата кибератака, която блокира работата на фирми и държавни институции. Най-малко 57 000 компютри по целия свят са спрели и на екрана се появил голям червен надпис. Той представлява искане за откуп. Да бъдат изпратени между 300 и 600 щатски долара на извършителите, за да започне компютъра да работи нормално отново. Глобалният мащаб на атаката накара финансовите министри на държавите от G7, които се събраха в Италия, да обсъждат евентуалните контрамерки. Киберсигурността влезе в дневния ред на днешната среща, така че ще обсъдим проблема. Хакерската атака засегна най-различни институции. Голям проблем предизвика в Великобритания, където се срина компютърната система на общественото здравеопазване. Стотици пациенти бяха върнати от болници и клиники. По график трябваше да ми бъде направена операция на сърцето. Сериозна процедура. Чакам вече месеци наред да дойде реда ми. Но докторът каза, че системата е била хакната и бях върнат. А трябваше да ме оперират в петък по обяд. Испанският телеком Телефоника също обяви, че компютърната им система е атакувана, но твърди, че не са засегнати отделни клиенти. Според една от най-големите фирми, разработващи антивирусни програми, най-масово хакерите са ударили компютри в Русия и Украина. Експерти твърдят, че те са използвали софтуерни инструменти и тактика, разработени от Американската агенция за национална сигурност. Хакерите вероятно са откраднали кодовете и сега прилагат атака с тъй наречения вирус-изнудвач, с цел финансова изгода. Най-вероятно ще има поражение и за България. Тук те ще са по-локални, отколкото в Великобритания, където болниците и цялата държавна администрация са обединени в една обща система. Мнението е на Иво Мирчев, собственик на IT-фирма. В Събуди се той коментира, че това е може би най-мощната хакерска атака, която познаваме до момента.